фасада. Ти си ехо на друг, аз съм първата фаза. Пола ми влиза между кик и снер и точно там няма място за фейк. Прихода напред, няма време за шах. Въртиш се в кръка, аз качам с размах. Забавен за никой, не спирам за шум. Римата броня изпира куршуми. Мнение онлайн, аз съм натиск на живо. Всяка дума те пари направо коприва. Не ми трябва тълпа за да драскам красиво. Виждам го цветно, ти виждаш го сиво. Стричките падат каскадно без пауза. Ти се стих без гръбна, съм удар с кауза. Гладен за сцена направо изяждам. Ти си част от декора, аз си чакам аплауза. Вляза ли бита и почва да свива. Губиш се в такт, аз го движа на сила. Няма идоли, няма граници. Ти си тренд, аз се боря с навици. Не си конкурент, а фон за демонстрация. Губиш шума и дума, нямаш никаква ротация. Рапър по мнение, не по резултат. Говориш по принцип, аз говоря с факт. Ти не си ми опонент, ти си фон за контраст. Аз съм на нивото след, ти си на нивото пак. Ти си рапър за момент, ама аз съм шима факт. Вече на земята след, за да ти припомня как. Между мен и тебе има граница. Там отдето се връщаш чувала, ти си тръгнал с раница. Между мен и тебе има граница. Там отдето се връщам с чувала, ти си тръгнал с раница. Мога да репера на всеки определените ми, мога да накарам даже да говорят глухни ми, мога да натискам пред това с изкуство, мога да отключа даже осмото ти чувство. Смайка в ръката му, че влизате на фристайл, виждаме се в тъмнената лочига на дюнел. Това е лайфстайл, това е трап стайл, тъпшо на лицето ти изпълнетката на най-кая. Влизам ти резко, бата, защото си много гингста, флоу ми е много бърз, дали ще сваш текста. Това е флекса на рапова текста, направо ще е изямкото на папи Ханс кекса. Имах много верни, но не се доказаха, че отпяка до мен само като напълня каста. Душата е размазана с мисълта, не казано, но думите са казали от предатели на масата. Живота е лъжа и всичко става материално, твърде и тъжно, за да звучи реално. Вчера отдавна мина, днеска вече е фатално. Извода да си добър, че си излагам брутално. Извода да си добър, че си излагам брутално. Не съм чул ни видео, викам пред душета. Ако някой да кажеш, мълча дърпа е ресто. С моите гърми бате много резко и проблемите решаваме си твърде лесно. Върчат пакети на топ цени, да увери за милиони между две стени. Те ни бутат да се оказват изместени, каквото и да кажете, умирате девствени. 3-2-1 сме готови на старта. Винаги азотопат е моята карта. Натискам ги и ти влизам като Спарта. Стреста не трупа, ми 300 карата. Той не ни дачи контингента, май си му дойде медикамента. Бе, бати това да не ти е чай за смета. Вие сте псевдодилари, да унимен тета.